За основа на ястието с миди започвам с френски шалот. Ще взема голяма тенджера. Трябва за мидите. Слагам масло вътре, оставям да се разтопи и слагам шалота. Не искам шалота да потъмнее много, искам хубав, златист сос. Разбърквам леко, слагам мидите и местно бяло вино, обилна струя. И слагам капака. Няма срок за това. Щом видите, че започнат да се отварят, ще са готови. Разтърсвайте, за да се сготвят равномерно. Ще ги извадя, да погледнем. О, вижте, отворили са се. Да извадим мидите с решетъчна лъжица. Трябва да е така, за да не отнеме от течността. Трябва ни, за да довършим соса. Трупаме ги в купата. За да завърша соса, шафран. Шафранът е скъп и не е нужно много, за да постигнете ефект. Мъничка щипка в соса. Разбърквам. Сега добавям крем фреш. Сипвам го. Ще го готвя още минута-две. Изглежда добре. Вижте и цвета. Бледо-жълт цвят. Изцяло от шафрана. Изключвам и трябва да сипем сметаната над мидите. Ето това ми харесва. Виждате ли локвичките сметана във всички миди? Най-доброто. Ще украся с клончета резене. Във Франция никога не сервират миди без багета. Затова багета отстрани.